Не съм тук, за да давам обещания, а и собственика не е искал от мен да го правя. Той ме помоли да се опитам да въведа нов стил на игра, да направим добра организация и това да са основите клуба да върви нагоре и напред. Каза ми, че не съм магьосник и ме помоли с работата си да изпълня тези цели. Мисля, че с работата си ще успея. Надявам се да имам много време за работа, защото този процес изисква най-вече време. Не може първо да искаме да тичаме, без да се научим да ходим. Не знам колко време ще ми е нужно, но ще успея да направя Левски един отбор на високо ниво. Искам винаги да търся победата, каквото е обичайното за клуб като Левски, но най-важното е феновете да видят един стил на игра, който да бъде разпознаваем за самия отбор. Тогава победите неизменно ще дойдат. От никой никога не съм взимал съвети. Ако трябваше да слушам някого за съвети и мнения, нямаше да правя нищо от това, което съм направил. Всичките ситуации и моменти трябва аз да ги изживея и да съм отговорен. Първо трябва да се запозная с материала, който имаме, и това трябва да го направя в кратки срокове. Ще кажа на собственика подходящите качества и характеристики на играчите, които са ни необходими, но аз не съм човека, който ще преговаря с тях. За да се търси, трябва да видим с какво разполагаме и след това да решаваме. Тъй като трансферният прозорец затваря на 31 август и понякога трябва да се бърза, но от бързане стават и грешки, така че трябва да внимаваме, за да намерим нещо подходящо. Един отбор трябва да играе еднакво добре и в защита, и в атака. Трябва да сме балансирани в двете фази на игра. Отбор, който печели, не играе само в атака. Всеки балансиран тим има успех.